Софийска опера и балет представя шедьовъра на Пучини «Манон Леско». Трогателна история за любовта между красавицата Манон и кавалера де Грио. В централните роли Радостина Николаева, Йоана Желещева, Румен Дойков, Костадин Андреев, Джанфранко Монтрезор, Камен Чанев и други. Премиера на 12 февруари. Следващи спектакли на 13, 14, 16 и 17 февруари. Билети на касата на операта и на operasofia.bg.